Здравей, Дарко. От много време не беше идвал тук на Герена. Как се чувстваш? Здравей, добре. Да, мина вече колко една година, както не съм идвал. Хубаво е да се прибера, да видам приятелите си тука. Радвам се, че съм тука. И знам, че положението е малко тежко в момента. Левски не е както трябва. Но, както поговорих и говорям с хората, където са в отбора, надявам се всичките, че Левски се вдигне и се оправят нещата. Как ти си видя играта на Левски днес? Имаше възможност да ги наблюдаваш наживо? И контрола, но това за че си бият. Малко да се дигна самочувствието, че поне последните мачове не успяха да бият. Имат важни мачове. Играят и за купата, играят сега с Ботев. Надявам се, че тази победа днес малко да ги дигне и да се подобрат. Как върви твоята кариера в Тайланд? Разкажи нещо повече за отбора, за целите на твоя отбор, за самата държава. По-различно е много, всичко е по-различно. Има, честно казано, условията и всичко, което е в футбола в Тайланд е на... Може би нивото не е по-високо от България, но условията са много по-добри. И стадиони, и фенове, хората много обичат футбола. Тази година успяхме да спечелим купата, което е също много хубаво за мене. В първенството завършихме 7-мо место, но като цяло съм доволен и надявам се, че ще остава още няколко години, че ако продължава както сега, като тази първа година, съм доволен да останам още повече. Успя ли да се адаптираш бързо или по-бавно беше твоето приспособяване? Трудно беше в началото, ще понеже много голяма жега, много е топло, но смисъл като цяло не беше толкова трудно. Не, ти казвам, може би нивото не е толкова голямо и за мен не беше толкова голяма тежест като футбол, като игрово да се адаптирам, но по-трудно ми беше да се адаптирам към условията климатически, но с времето свиквам и сега е всичко наред. Възможно ли е отново да видим Дарко Тасевски на Герена като футболист вече, да се завърне в синия отбор? Никога не се знае. За мен си е винаги удоволствие да се върна. Аз всяка възможност, като имам, като се прибирам в България, идвам тук да се видам с хората, с приятелите, но не се знае никога. Футбол е... случва се много неща, така че всичко е възможно.